Сега в далечината съм я настроил. Може би тия къщи са над 2 км и половина, да не кажа и 3 км. Настроил съм фокуса, за да може да видите как се вижда на тази дистанция. В тази далечина са. Ето тук тия къщи, където се виждат на средата. Това са тия къщи. И да видите през уреда как се вижда. Това е през уреда, който е на 4.9 увеличение. 5. Този фокус сега е настроен за далечна дистанция, не е за близка дистанция. Както всеки един знае, че при определени дистанции фокуса се настройва. Няма как и лазера да фане, тъй като лазера е до 1000 метра. Така че това е за сега. Очаквайте малко по-късно включване. Чао за сега!